Остана да видим малката певица от Свищов, Симона Иванова! Здравей! Здрасти. Радвам се да те видя. И аз вас. Всеки път ме изненадваш с интересни тоалети, с прическа и въобще сериозна работа. Кой се грижи за това? Кой ти казва как решаваш с какво да си облечена, каква да е прическата, с какви обувки, това, онова? Мама винаги го сънува това. Мама. Мама, да. А за песента каза, че ти си взела това решение. Коя песен да изпееш? Добре. Окей. Ти ходиш ли на вокален педагог? Да. Как се казва? Госпожа Антоанета Георгиева. Добре, с госпожа Георгиева, с нея решихте тази песен да изпееш. Тоест ти коя песен ще изпееш, между другото? Жутем на Лара Фабиан. Значи ти па ще пееш на френски. Да. Значи ти па на френски пееш. Жутем на Лара Фабиан. Да. И що? Тая мама най-много харесва тая песен, знаеш го това нещо, ще я развълнуваш с нея, искаш да предизвикаш силни емоции, хубави чувства и така нататък. Мама много често я слуша тази песен. Дай сега ще я изпееш ти. И аз мисля, че с нея ще й покажа колко много я обичам. Добре, имам един личен въпрос към те. Моля те да ми отговориш. Ти си от малкото хора, аз съм интервюирал много хора. Като ти задам въпроса, ти първо помислиш малко, пък след това ми отговаряш. Що го правиш това нещо? Защото е логично да мислиш преди да говориш, нали? Логично е преди да отговориш да помислиш какво ще кажеш, нали така? Да. А моите колеги сценаристи правят обратното. Първо говорят, после мислят какво е трябвало да кажат. Трябва да вземете пример от Симона, която преди да каже нещо, виждате как мисли. На колко каза, че години? На 8 години. Значи тя на 8 мисли! А вие? Извинявай, използвах твоя похват в отговорите, за да наблегна и да кажа на мои колеги как трябва да се получат от тебе на 8 години. Разбираш ли колко добре си възпитан и как добре реагираш? Разбирам, да. Не искам да коментирам вашите ненужни викове. Георги, ти също се получи от Симона. Добре. Педагог. Няма нужда. Чу ли я някога да вика Чу ли Симона да казва Не съм казал за кога казах сега ще пък чакаме да имитираш. Добре. Георги, мила... Чули се сега. Георги, чули се. Георги, нали? Готова ли си, Симона? Съжалявам, че водихме този разговор преди това, но ти вече се държиш професионално и сигурно вече си в настроение да изпееш Жутем на Лара Фабиан. Жутем значи обичам те на френски. Да. И ти го казваш на мама Жутем. Да. Готова ли си? Да. D'accord, il existe
should